Здравейте, ние сме Omega Mod Gaming и днес GameSpy ще снима, защото сме хумори. Ние сме Стивита, ние сме Пауари. Така, днес ще спрем с лигнята, ще снимаме на минигеймс в един испански сервер. Ще снимаме Hunger Games. И през това ще обясняваме как се играе за хората, които не знаят. И това, ние сме отбора Omega Mod Gaming. Аз и GameSpy го създадохме, очевидно е. С нас има още двама, един е Йоло. Его е то, бе. По принцип аз нямам, той просто започне като умрелия клип. Да, ами хайде джойнаме на 15. началото. Аре на 15. Не, нещо е, да. Аре на 15 двете. На 15 ли? Да. И Само не е турбуленция. днеска ще играем. Аз си касната е. Аре мапа да ни е... Дайте то под турбуленцията. Добре, Форталаза. ще играем Отивам на днеска. джъмпа. Да, Дарой хареса клипа. Дали па не заби сървъра? Не. На кое място е то мапки е такова? Последния. Последно. То под турбуленция деца ми бе. Дано клипа ви хареса. Това е нашето начало все пак. Ние сме начинаещи. Така че... Точно той. Да. Това ми е... Май... О, фак. Това май ми е... Не знам, третия клип, който снимаме и не се получава, но ако гледате този клип... Точно се получава, това не беше друга идея. Ако гледате този клип, значи сме направили всичко успешно. Сигурно. И по-нататък ще правиме... Например, може да извикаме някой от известните хора, дето снимат на Minecraft, като Знака, Хари, и ще даваме отделни въпроси, ще правим туториали, просто... Не! Никиче става, да. Мога да викнем и то Евил. Евил, да. Ще видим, който ни дигне по скайпа. 100% втория клип на този канал ще е... Може и той е Зайо. Да, Зайо БГ там къв е. Дет снима в... Втория клип... То много печен това. Втория клип на този канал ще е с някой от известните хора. Бате, сървъра ли лагва или аз просто не мога да се изкача на тъпата... Баш втория няма да е, защото втория ще е на лига. Ще видим, сигурно ще се постаря да е или с Хари, или с Знака, защото те най-много ми харесват от всички стримове. Те също тези много са печени. Алекс, това имам пред ако... може и... И Знака, знае, ако гледаш този ако гледаш този клип, ти без да репи по Майнкрафта, ти си моя идол и това до край. Няма друг човек. Мене ме зареби Ники, не той, а другия Ники. Просто не знаех как се прави крафтинг. Няма човек, който ми хареса повече в снимането от Знака, той прави каквото клипове. И това е Знака, ако го гледаш, знай, идол си. Не, че сме много известни, ама... Forever Козлодой. Forever Козлодой. Брат, някакъв ми взел епа. аз ги взех. Сериаз. Аре, идвай. Добре, имаш ли някаква каска, глупост? Не, нищо няма, имам само... имам една каска. Също ти къде си бе? Обирам честовете. Обираш често. Какво има? Къде сте? Взех стрели за лъка, назад. Аз имам лък и Към ескалатора. Ето е. Той ще подваме. Вие къде сте, бе? Чай, това вие ли сте? Ето ви. Да, ре, Аз сега... Чай. По-тихо говори, защото това на клипа ще се чува сигурно. Дайте ми някакъв, ако имате армур. Някакво оръжие, бе. Аз нямам армур. Чакай ни, Алекс, не съм. Мотор, не. Алекс, не съм. Аре, той ще го почва. Аре, брат, как опи? Къде ме зарезахте, бе? Де. Взеко ми, хайде на те на целата.
Взех си стрелички, бе. Аре, просто го... А някой иска ли дървен меч? Намерих чест. Алекс, Аз си взех лайп. Добре, кой иска... Аз искам веб. Пешо... Добре. Къв предпочиташ? Дед пали или да е камен? Пали. Добре, Пешо, ела да ти дам камен. изчакай. Ети две стрели, къде си? Чай нещо да пробвам. Брат, там има чест, тук и... Той често съм. Дай ми камена. Трябва да търсим сега храна. Да побяда. Един... камен. Айде, давай, Алекс. Тръгвай. Аз имам лък, кой има стрели? Алекс. Аз имам лък. Аз имам лък. Какво точно? Да ви стреля. Брат, тук има чест, ама не знам как да влезна. Кой е чест? Тук самолет ли е, какво има чест? Тук, ето, аз влезах. Чакай, аз тази турбуленция толкова съм играл, че вече... Това не е турбуленция. Това Това е турбуленция, ама къде Не е ето? турбуленция. Турбуленция е, виж, че турбуленция е с... Алекс, ако влезна. Турбуленция е с... Добре, кой иска лък? Аз нямам стрели. Не ми трябва. Пеш, ти имаш ли стреле? Добре, човек, трябва да се набегнем към храна, защото ще умрем. Аз... Намерих я там на върха на къщата. Чест. Аз имам 37 стрели. Ого, супер! Его е йолото. Аз, брат, вече съм фул. Къде си? Стой, тук имаш... Не, нямаш тук. Тук, това ти ли си? Абе, оня чест е на най-видимото място. И никой не го е видял. Дъма, мале, това е бъкано. Колко дъма имаш, бе? Едно дъма. Дай супата, бе. Обаче са... Ей, пеше, извинявай! Ти си, бе! Извинявай, бе, човек! Аз си мислех, че не е PvP. Алекс, къде си, бе? А как няма да е ПВП като карай? Обърнах се. Брат, Някой има ли бутуши? Не, аз имам само всичко. Я рахуваме всички заедно, имам пред... Вие не, ходим брат. заедно, ти къде си? Аре, нагоре. Ето. Да, аз съвсем нямам броня, взеко Моли ми много да не се... викаш. Аз не викам. Да, бе. Да, бе, нали, Си то... по-грамогласно от Кой ще баба ти ти. прата клипа да видиш? Шит, стойте са. Никой да не... Емералд намерих, това Никой да не респект. бара нещо. Да, съм бъкан и с пържоли, след час Да, вече. никой да не взима нещо, че това... Yes! Yes, бе! Това намери. Много неща яки. Дай Аз ми... имам почнака с пит. Аз той тук има още неща. Аз искам пръчката само нещо друго. Да пак. Добре, Зеко е лай и ръжката не я цъка. Значи, ако е така... Някой ги обрал тия неща вече. Вие ендър чест ли имам при вас? Има ли нещо като ендър чест нещо? Да. И аз имам ендър Аре, чест. стой! Някой ми звъни. Да не се чува. Чувах се. Точно. Добре, слушай са. Значи. Ети дръж. Ела бе. Сайдон. Значи, ети панталони. Ети каска. Чай да изхвърля някои глупости, дет не ни трябват. Аз се качвам. Имам... Не ми ги фърли на мен. Ако може. Това е йоло, боже, как съм почил. Само... Тия там, отгоре. Да. Не, тия ги остави, тия не. Добре, Алекс, аз съм отвън, не знаеш. окей. И почвам да се качвам по скалата нагоре. Тук, брат, някак се качи. Аха, ето път, беше го пропусна. Малко поговоря с майка ми. Ние сме, като излезеш Добре. от вляво. 1, 2, 2, 1. Омага, това ракети ли трябва? Добре, значи... Пак си спамуват. Чакайте само ми... Добре, готово. Къде си? Отгоре на теб. Тук няма нищо. Йолото няма го чакам. Аре, слизаме надолу. Аре, надолу. Чакай, между другото, колко човек сме? Не знам. Той никой май не е умирал. Как? Ето, 3, 6, 7 човека. Добре, значи положено, спидъл,
Това и това. Дай ми нещо на мен. О, може да палката, аз ще си взема това. Казвам, няма че. Колко не трябва? Стой, там има. Добре, отворя. Кое? Тук съм, имам дъма меч вече. Ти за това ли заглуши? Не бе, заглуших, защото майка ми звънна по телефона. Ето. Стой. Това намери са. Стой. Да фак. Я стъпи върху тия неща. Намерих още един дъма меч. Са не отстъпвай, чули? Кой иска дъма меч? Аз имам дъма меч, не бех ще го дадеш на Зеко. Зеко стои и оттам имаше. Мали, някакъв идва. Мали. Бързо, Алекс. Гаси яките неща, брат. Стига. Готово. Дай сега нещо на мен. Дай ми тая. Дай ми това, че... ти го имаш. Дръж. Значи са. Чакай, каска. Имам. Бутуши имаш ли да ми дадеш? Имам гол цяло. Дай. А ти? Ама не твоите, аз нямам. Дръж. Тия неща, ако ти трябват. То нищо не ми трябва тук. То май айрана е по-силното. Айрана е... Тук айрана е по-силна. Така. Ай го пешо долу търчи. Къде сте? Ето ти... Чакай. Къде сте? Тия брони деца ми останали, ще ги дам на Пешо. Къде е Пешо, бе? Две положени. Аз съм на летището. Ето, сега ти си с голд и малко... Не съм с голд, това е друг. Бързо. Вие там айрон. Не бе, това се мазва. Това си ти с голда. Имаше бутуши, Пешо. Чакай, аз ще му дам всичко, дръж. Намерих 2 лука Power 1. Дръж. Аре, дай ма меча, ето ти работи. Ама за какво ми ги даш тия? Да си ги сложиш, защото си ги сложиш, че са силни. Вземи и то чест. Ама, и ми дай такова, и ми дай... Брат, аз съм фул. Чай. Добре. Това не ми трябва. Значи, взе което ти дъма меча, кой иска лук на Power 1? Че това не ми трябва. Ето лук на Power 1, 2 айрон. Аз ги оставам тук тия работи. Те са безсмислени. Също. Мене лъка не ми трябва и каменния меч не ми трябва. Аре, бързо, Пешо, имаш ли бутуши? Не. Кожени нямаш ли? Не. Имаше кожени бутуши, бе. Нямам кожени бутуши. Добре, Озариш, трябват ми бутуши. Някой има ли храна, бе? Пешо, имаш ли Iron Chestplate? Какво е това? Имам пред... Нагръдник. Не. Някой има ли храна? Че умра. Аз имам. Дай ми. Дръж. Лате, тук има ферма. Имам пред те там има ферма. Това не мога да взимаш. Що да не можеш? Защото това не ти е сървайвал. Още някой умря. Брат, как влезна, бе? Нищо интересно. Намерих чест готов. Намерих си на айрон наградник. Имаш ли такова? Какво? Имаш ли бутуши? Бутуши не. Не мога да нямаш бутуши, бе. Нямам бутуши. Това е тази тъпотия. Помага трактор. Беше влизали във фермата? Не. Не, че има нещо. Мале, как си поише това някакъв капот. Това трябва да са извънземни. Панталони. Какви? Айрон. Аз имам. Аз имам. Нищо интересно. Гати, изведнъж ми даде нещо. Булка! Аз го взех. Yes. То булка, какво дава, бе? Как да го слагам? Трябва да ходиш до наковалния. Аз за всеки случай ще запаля си босия джаб, да, много е това. Пешо не сам. Намерих 2 TNT. Браво си ми. Аз имам 4. Още един чест. Пешо, как си го видя. Брат. Ендър чест! И аз имам ендър чест. Той си... Бързо при вас. Това вие ли сте или има някой при вас? Ние сме. Сега оставете си моите работи. Аз си пускам ендър честа и са... Пешо, ти си пусни ендър чест и той ще излезе... Стали само да видя какво има, няма да си взем нищо. Пускам ендър чест. Къде? И стой на страна. Чакай са, в моето никой да не падне. Може само да видя. Гол тя. Мене ми се бъгна ендър чест. Не, Саши, дойде. Пешо, стали само да видя какво има вътре. Или аз сам ще гледам. Пешо! Пешо, имаш XP. Аре, ела си го вземи. Вие взехте, имам пред. Ела си го вземи.
Идвам. 15 potion имаш за XP. Да ги таком ли? Еми да, и обаче трябва, ако искаш да не четеш нещо, трябва да се върнем до началото. О, дай ми е. Еми там е енчант. Там има ли накование, мам? Топа ми трябва левел. То вече, брат, нищо не ми трябва. О, поземка за реген. Ти нямаш ли? Аз съм препълнен с тях. Аре, Аз имам едно дъмо. И аз имам едно, ама... Чакайте ме, хора. о, чест. Той няма нищо. Нищо интересно няма вече. Ние сме готови вече. Тук някакъв е умрял. Iron chestplate. Чакайте. Той е за мен. Така. Instant heal. Брат, те за какво сме ти? Кой е за Iron chestplate-а? Що не мога чупа, бе? Чакай, той е в мене. Що не мога чупа? Защото не можеш. Щупиш. Добре, ще изфърля Аре, някой да нещо. ходим там. Ей, чакайте. Тук намерих чест. О, бутушки и... Изхвърлям неща, които не ми трябват. Дай ми тя една бутуши, бе. Вземи си ги. Ти що не ми кажеш, че имаш? Брат, аз имам едно дъмо в мене. И какво като имаш? Аз имам две, ама... Ще ги свърляте такава, че... Защото Я ще свърля. не ни Тя е трябват тия неща. Дайте ми дори някой да ги вземе, пак не може да ги Ние сме фул, така че... Това ще свърля. не, аз съм Аз флайер. съм готов. Абе, така та че- бива Айрон каска, за вземи си я служи, бе. Хора! Натиснете Shift. Що? Стойте са. Вземи Айрон каската и си я служи, бе. Стой, натисни Shift, бе. Тиснал съм. Тука па не баца това. Пак ми дава рада. Стой. Пак ми дава вас, брат. Не става. Тук има два честа, но то вече, освен ако няма Demon Chest Place, то не ми трябва. Тук е пълно с честове. Аре, дай кой ме да ги Каспи. бием уния. Те са останали двама. Намерих ендър чест. Вземи го и си го. Абе, тук е бъкано с златни ябълки и такива неща, бе. Дай ми после някой. Гледай, Stand Hill. О, още един дъма меч. Аз имам 5 ендър перли вече. Спитка. Брат, гледай, тук е пълно. А те за какво са ни тези неща? Аз не знам. Чай, тук има... Намерих под нас. То никой не е обирал, бе. То няма нищо интересно. намерих. Елате в началото може да има хора. Пеше, елате го си инчетнеш нещо. Аз съм... О, Даймонд! Челе, тук са останали много работи. Алекс, чакай, бе. Чай. Интересно. Защо, бе, много работи? Даде ми 6 минути. Добре, само това. 6 минути ни спавам. Аре, елате до началото. Просто. Тук е това, вече. Абе, вие боя чества. Ето ги! Бегай, тия са фул дъма. Да, бе. Да, бързо. Аз съм аз, бе, Пешо. Хилпвай, Пешо, убий ги. Абе, Пешо, това сме ние, бе. Стам, бе. Сатвай се. Не. Къде ми е лъка? Аз съм с голд ябълка. Абе, Пешо, ти смотан ли си, бе, човек? Те тъпят как ме пали. Хилп! Аре, бе. Аре, избягах. Пешо, аз никой не ни гоня. Аз Така. Аре, хилпвайте, бе. да хилпвам, Аз ще умра, брат. Чай, къде? Съм пали 5 пъти. Алек? Ето аз. Алекс, къде скачи? Аре, идвай. Това е някакъв с Даймонд... Гони ли ме някой? Да. То, да, някакъв. Много. И аз сега го гоня, той е сам, аз ще му скоча. Аре, давайте. Пешо, имай късмет да ме килнеш, брат. Чува, бе. Мангу. Аз гоня. Абе, гонил си го ти. Бил е сам. Аз съм зад него. Да, то вече сперла. Еми аз съм това. Вие гоните демек мене. Някакъв се Хора. телепортира към мене с перла. Yes. Бихте ли го? Ама вече. Какво правите, бе? Ето го и другия. Умира, бе. Здрасти. Пешо, дай ми Даймонд панталонките.
Кой няма даймонд панталонки при А, мен? това е оня другия, дето гони Алекс, бе! Елпе! Мале, признавам ви за много от смотани. Брат, как? Зеко, ти ендър перо, Зеко! Брат, ние какво сме виновни? Еми, вие седите и си търсите глупости. Ние не знам, че... Абе, как се чувам? Дали се чувам? Абе, къде? В някаква степен Я познайте що. Аре, от новия комп. Не, говоря от телефона заради това, защото няма нито звуци, нито такова, но сега ще правя Нещо първи сме игри само на да лига. го оттариш. И ще кажа впечатления. Ходете го и добиете. Беше да попалиш пред тебе Не като пала аз, бе! Зеко пали. От Кълзор. Айде. Виждате, че той ще самоуби, бе. Аре. Пали. Ходете го и пребийте. Брат, гледай къвта. Мега мод гейминг да бе. Аз не знам за какво седяхте и се карахте за някакъв Diamond Chest Plate. Вместо да дойдете и ви гоните един. Его е там мърш. Тук съм. Ходете и го пребийте просто. Е, как аз съм долу, паднам. Аз мога да се кача Пешо, ходи и го преби просто. Аз мога да се кача с Ендърперл. То ме пали мамицата му. Не, бутна ме. Аре, сега трябва да ходи да го пребиеш. Аз паднах хвалата, брат. Овкай честно, че са толкова. Брат, мене... Аз паднах хвалата, то пак За си... ухави хора, брат. Какво за ухави хора, бе? Човек, то татка по Ендърперл то ме бута под мапа, аз какво да направя? За толкова скача, брат. Трябва да видя оценката на този компютър. Ние какво сме виновни, че ти си умрял? Да, верно. Еми, може ме спасите. Е, как да спасим, бе, човек? Ти си на един остров, ние сме на друг, искаш да ни спасим. Ние... Ендър перли? Аз имах. Еми, Какво? Не, аз имах една ендър перла. Еми, аз я запазих, защото то нямаше как да той ти вече беше умрял и той ми я даде. Спомагам. Сега ще ви кажа какво ми е оценката на този компютър, дали е много зле. Аре пак хангърто. За какво игра на този тъп мап, бе? Мен това не ми... за него гласуват само. Еми, аре Аз ти пак... предлагам за Некуса. Аре после още... Аре че на Да се 17... отворим оценката, ще кажа, знаете колко му е оценката. Аре на 17. Айде. Не, Ама ако пак така ме зарежете, Аре, Алекс, аз отивам на 17. И са- дайте за втория. хубаво. Я аз на 17 съм отишъл. И за Я- втория я- път. Кой? Добре. Пеш ти влезна ли? Да. Ме да ще чуем. О, брат, аз нямам мисъл да ставам. И за какво даваш толкова зор? За кое? Напред трябва да извеждам домашните любимци. Песовете. Вижда, това трябва да махнем. Аре, кучетата. По-цензурирано. Не! Yes, Клауди сме. Аз сега ще ливам. Абе, много си зле. Брат, то мап не ме е кефи. Тук не мога... А, това то е кораба ли? А, не. Това е А, това е пицата. пицата, да. Хубаво ли е това? Напред. Алекс, аз съм до теб. Честовете долу под земята е там долу са О, най-яки. ето го чакам. Те са две, напред. Май са две. Те са двойни. Вълни ли са? Да, ама тия под земята там. Така, взех си. Добре неща не са. Алекс, къде си? Там де тръгнахме. Къде сте? Там де тръгнахме, ето го. Аре, давай, Алекс. Аре, то сега ще го смажем първи. А не, то остави, то от има. Къв тим, бе? То Пешо не го би, то е от нашия отбор. Що? Мистер Пити е от нас. Бързо, плете ги мелети. Ей, пребити го това, бе. Брат, как му мога шибна, бе? Брат, Кой му удари, бе? брат, бят! Добре, да го забив. Алекс, его е този твой предател, мамицата му. Ела тук, бе. Предател. Добре, кой ми фърли отвари? Яш! Не, мене, бе! Добре, аз съм наебати малко Той е тук. предател, Алекс. Той почна да бие Пешо. Предател. Ми почна да бие Пешо. Да, Да, бе. сега. Монгол, Те предател. само го върна. Аз сега го оставя без... Абе, къв ще е Дани, бе? Некъв Дани е с да имат меч. Абе, то мап много лаго. Да.
О, той го кюна. Ето го той мистер Зе Даймонд. Трябва го кюна. Давай. Yes! Предател. То върн... Брат, но. Не, Съм на две сърца. на колко ми е да го запаля, що ме връща? Я се спребах и не може да след. А хора, съм на две сърца. Кефи се, брат, то не мога го фана сега да го прибия. Аз съм ще рола по честно. Алекс, вие от този от разтопътя ляво или дясно фанахте? На... Убих го и му взех даймонда. Да, найма Cutie Pie. Добре, кай честно, че... Тъпа работа. Не мога да няма бутуши, бе. Аз па бутуши... Хора, панталони. Еми, окей, ара ще затворим. То. Защото трябва да извежда Песо. домашните любимци. Добре, те любимци. Къде си, бе, Зеко? Поне ми вежда, ай, ми си, бе, баси. Ами аз съм тук до нещо като фонтан. Тя трябва да преби един булман. Алекс, аз тук нещо Ето. като фонтан, да знаете. Умирай, бе! Добре, Знаеш. изгоряха му даймът мечовете. Или имаш един, не се спомням. Мале, много съм звук. Това е хот-дог. Вземи. Няма нищо, никакво добре. Аз съм в село. Да знаеш. Да знам къде е това село. Така, Няко там. То няма никой е пълно с честове. добре, не знам на къде си, чакай. Ай, как няма хора, бе? Да, ми, че няма хора. 200 купчета. Виж какво, ще се бия с лошите. То мап ме кефи, да ти кажа. Ей, като напуснеш пицата, да. Не. Чест. Не, това не е чест. Добре, те са двама тук. Ще ми пребият от боя, бе. Ето ги, аз ги виждам. Някой отвори вратата. Всички, които играят на това се лора преди 7 часа. Оле, някакъв брат фуенчан. Леле. Стига, бе! Не, нямаме фанете, негруити. И ме. Убиха ме, мене ме убиха. Мене ме гона, тя виж, я виж. Брат, стига, бе! Гле, значи единия ми пуска пожна, другия ме удря с този дед пали. Брато, това ме връща. Къде си? Ме гони. Да, то те гони. То сега ще цели с лук. Ти имаш ли даймот меч? Не. Значи не мога да убиеш. Нямаш ли положен? Не. Не знам това, какво ще правиш. Мога, това е като торнадо, се надига. Това е добре. Той те настигна, така че обрани си го преби просто. Чай да те спонсорирам, да ти дам нещо. Ма не знам какво да ти дам. Искаш ли голден ябълк? Как? Ай, чакай. Запалка искаш ли? Как? Аз съм... Дай запалка. Ето. Пали го. То не дава ме да пала, даже. Не мога да не ти дава да палиш. Не ми дава да пала. За какво ти дава? Ама не ми дава да пала! Аз мога да гледам инвентарито. Да. Някой му е дал Iron Mage за 200 коинс. Аз за това ти казвам, че Destroy Enemy нещо се не е. Ти си 30 човека.
Оп. Се го правим. Еми, като намериме сервер за дестроени минето, ще се върнем. Добре, тук Айде, сме. започвам. Влезнахме И в това е дестроени ключовият Nexus. човек. Деньонката. Те вече има хора деца с Iron. И са бутали сините. Значи, ако някой не знае какво е това Destroy Enemy Nexus, тук зависи къв си. Ние сега сме цивилни и по принцип трябва да пазим това село. И този бикън, и както е сега този жълт син, ще влезне и ще иска да бута Nexus, обаче няма да дадем. Да, трябва да копаме работи и да се правим капани, стена да си направим. Да, значи това не е Nexus и като дойдете и така го бутате, така като Най-бързо се бута с голд кирка. Най-бързо, да. Не знаем защо. Не, че не знаем, но е така просто. И сега Това трябва е- да се развиваме и ние няма сме цивилни да пазиме селото, а само ще направим... Ще правим ли пак коня капан? По-късно, като вече взема Iron. Но той вече е фейс 2, така че няма за къде. И аз сега отивам за Iron и глупости. Това е нещо... Не знам. Обаче ми трябва първо малко друго. Ако не намаля звуците. Аз съм сам в мината за Iron. В коя, в тяхната или в нашата? Не знам ти кажа. Аз съм си самича. Iron Аз ще Master. направя камена кирпиче по-бързо. И аз кабена си направих, ти що мислиш, че... Клипа може да е дълъг и може да го разделим на части. Едва ли, ще го направя на един, някъде около 1 час може да е, защото Вече му съм Iron. това се играе доста време. Доста около 40-50 минути. Се наиграте Лига. Лига, една игра. Бог ме ика. Аз вече имам 16 Iron. Смети тук, защото сме дъзнали в играта. Ти взели кол? Да, 11. Кога бе? Вече имам 21 Iron. 22. Добре, аз си взех кол. И 4. Ти смятай, че като пусна даймондите в Phase 3 демек, то няма да ти трябва повече да купаш Iron, защото ти като отидеш, те ще ти дават безплатни там вече, защото тия нашите ще са отнати. Нашите вече ще почват се пият. Ела бе, мангал. Аз Абе, вече... то ако ме убие, ще садна. Аз Как не мога да убиме, бе? Кой... Брат, то не мога да убием, Ма тебе убиха ли? Не, Добре, аз ще купам Iron и за тебе, да знаеш. купе. Защото аз съм се мотих. Аз съм в Iron мината. Ето, това е тяхната. Аз имам вече 4 с Iron, аз ще взема към 50, защото... Кога си ги направил тия Iron? бе? 2... Добре, дай ми само, на мен ми трябва... Аз ще ти кажа, аз ще купам ясно. Около събирам 10 само. Iron ще ми трябва. Колко? 10. Ще видим. Ще дам да е. Виж, че се млата, бе. Какво? Само това ще стоя тук, ще взема Iron. Мале, тук са само жълти, излизай от мината, излизай. Брат! Това е да си в тяхната мина. Тия жълтите, какво правят, бе? Бе, идват за мен и... Не, То тия май- жълтите са много... Ето, Са си направили някаква групичка, не ни дадат да ходим до мината. кол тук да ти кажа, че не ни трябва. Що? Защото той е запален на печката. Да, бе. Кол не ти трябва. Умирай! Мангал грозен. Ще бие той Аз не знам сега какво да си направя. майнари тук. Аз право пати и ходя да копам да XP. Аз купам Iron. Аз съм в нашата мина. Iron не ми трябва. А вече. Аз ще купам такова. А ти оживя ли? Да, Ти видя ли колко бяха? да. На това глутница.
Добре, имам 17 айрон, ще ми додадеш ли? Ще ти дам. Все пак сме тим. Трябва ми... някакъв фърлил айрон тук. Вече не ми трябва. Що? Защото някакъв ми даде и вече имам 40. Ти е дал, бе. Не знам, ми се хвърли. Аз съм 30, да. Чай, аз ще дигна 14 да ни чуят на меча. Не знам. Значи в описанието, ако клипа изобщо се получи хубав. Ще пуснем сървъра. Да, IP-то ще го има в описанието. той е испански и... Не, в смисъл той има и... В смисъл има и на английски, но то испански е тук изобщо... Даже ми беше рад, то само отиват те джуема те, ако знаете и какво. Ако не знаете нищо, гледайте клиповете. Някой ми даде... някакъв от нашите хвърля айран работи, бе. Къде бе? Вече си взех айран панталонки. Ето Добре. ме с тебе, сега ще оставам тук. Пайжи и такива работи. Аз ще остава само ети неща. Някакъв Дървото хвърля... ще го запазя. Ще сложа някакъв кръг. Нещо ме връща. Така ще направя. Значи меча няма трябва. Дадат ми пръчки. Аз съм оставил в чест. Нямам в чест. Другото някой ги е взел вече. Някой ме пълни сра... Значи най-важното е сега. Значи тук най-важното е си. Меча е най-важен. Вече не е. И да го енчантнете също. Да. Но енчант се намира до някакво следо. Да, след малко като след ще покажем. Аз стигам вече. Значи ме ще ми остане доста айран, така че може да се направя доста кофи. Не ми трябва толкова мен ножи. Така. Това много да потрябва. Тия сините вече паднаха, бе. Дали? Виж, те са на 68 хита. Точно още толкова хита и бутат. Кай чайно, че изпуснах 14. Ето го пак. Мале, гати меча, брат. Който се падна? Смайт, 2 unbreaking, 2 knockback, 1 looting, 1. Кво? Извади си го енчантно на 14 лева. Да, за първи път ми се пада тук такова чудо. Стой с мен, някой да не дойде да ме кива. Няма. Вземи, 100 меч ще ги скърто. Sharpness 3 и Looking 2. Sharpness 3? Да. Това е много добре, бе. Аз такова бях енчатно на един дъма меч, ама... Аз като си ковнам къде? с това. What the fuck, човек, гледай, дават ми бутуши. Аре, бе. Колко айран не ти достигат? Не знам, то ми се пече. То иначе няма ми достигнат. Значи в мен имам 6 и трябва да се... И в това имам изпечени 6, 12 и трябва да си изпекат още 23. Ако искаш ми дай няколко да си направя по-бързо бронята. Фейс 2 почти е свърши. Добре, значи я просто ти дам да си правим. Аз съм тук отвънка съм. Виж ме. Чакай. Това фърля някакви неща. Добре, къде си, бе? Чакай. Добре, не изфърля, значи само лопатата ще запазя. Чакай, къде си? Айрон кирката ще оставя. Така. Не, вече са даймонди. Не. Ами след около на половината на даймондите ще тръгне. Чакай, това ще го оставя. То никой от нас ще набари капани, човек. Добре, аз съм готов вече с бронята. Добре, аз ще си взема 3, ще си направя кирка и ще тръгна. Аз съм готов. Тия 5 айрон ще ги оставят тук за някой. Така. Да тръгваме? Аз мисля, че да тръгваме. Така. Да. Чакай, всъщност. Но аз не съм си направил честплейт. Аз сега ще дигам лево да енчатне и без това кирката. Значи като чупите грал ви дава тия 4. 5 неща. Значи флинт, арал, перо и кости и стринка. Не знам за какво са повечето неща, но стрелите окей. Пута джоки. Виждам. Аз копвам за лево. Още пак зелените ще останат. Те винаги остават тия.
почти всяка игра. Не, за кирка ще ми трябва 10 лева. Или нещо. И аз нещо такова ще дигна, за около 10 лева. То много време. Еми то там и без това енчанта е за по-висок лево, така че... И като щупите нещо, то се превръща в кобълстон и после пак се връща. Освен дърветата, те като ги щупите. Освен те просто се махат и после пак се излизат. Аз имам вече честплейт. Аре, дай ми една лопата. Чакай. Аз имам само една. Значи ще направя една лопата. То се е видяло. Сериозно няма ми стигна една пръчка, бе. Къде човек. Ето е, тук има много. Аз бях оставил. Пешо. Пеш отиде да извежда кучетата. Песовете. Песовете. Пешовете. Fucking dog. Ето бе с айрана. Абе с айран дава повече XP, бе. Не, еднакво е. Как дава? Повече дава, бе. Аз съм 8 лева. Стига си копал при мене, де. Ти пуша при мен, бе. Аз съм почнал при тебе. Аз почнах първи да копам. Значи, Еде. Добре, дигнах 8 лева макс, така че е толкова ще. искам само да попитам нещо. Какво? Чакай. Напишете в коментарите кои игри искате да бъдат снимани и това беше това сега. Не ме ще снимаме на Ще снимаме на всички. почти всички възможни, които ще ни тръгнат игри, освен GTA 5, защото... Да. Не, няма. Всъщност Дани... Ще снимаме и на нея. Дани ще мога да снима на нея, да. Аз ще снимам на GTA 5. Само да излезна. Може да ще я купим. То март месец сега излиза за Мунда за кути. А отложена е датата за април месец, за 13 април. Как отложена, бе? Не бе, в Pulsar питах, че за март ще излезне. Не, то пише, че е отложено за нова дата. Как е за нова дата? Тия много... Пак си как направя по-добре. Сега ще влезна в Pulsar и ще ви кажа. Окей, аре, тръгваме ли, Зеко? Аз съм вече... Чакай само. Инчетнах кирката на 8 лева ми се падна ефективно 2. Чакай, са И ти кажете, ако искате Майнкрафт оцеляване. Да, и оцеляване ще правим, не само Hunger Games, но най-вероятно втория клип ще е на Лига, да видите колко сме слаби. По-точно там само ми гличваше. Ние заснехме клип на Лига преди тоя, ами исках началото ни да е на Майнкрафт, защото все пак... Breaking 1. Breaking 1. Така, нашата история за GTA 5, тя щеше да излезе уж на там 25 януари, когато се отложи за 30 март. Аре, къде си? Разбрах, че се е отложила за 13 април. Сигурно после се отложа за 21 декември. Най-вероятно. Кой мъга бутнаха? Сега ще ви кажа колко жълтите бутнаха, да. Ти къде си, бе? Тръгвай. Къде? Надолу. Аз съм с някакъв едно... Ето ме, виж, че скачам. Секюро. Аре, сега към диамантите. Диаманте. Muchos gracias, диамант. Това, че Pulsar имат нов сайт, да ме честит, си го ползват със здраве и най-накрая да докарва GTA 5-ицата, защото на броя. Алекс, ти сега какво искаш да кажеш? Че говорим испански? Аз не знам испански. Виж, пък и шпения, бе, ще помниш. Това на английски. Да ви кажа, изобщо... Ето 14.04.2015 година излиза GTA 5 за компютър. Значи април месеца е... Ти имаш ли такова, Зеко? Имаш ли... Нали имаш Iron Kirk? Да. Отивай за диаманти да копаш. Аз отивам след тебе. Аре, те са тука. Стой, че тука правят никакви барикади. Тука долу са... Някакъв син ги копа, ще го пребиеме ли? Айде да. Давай. Той сега много диаманти има в него, давай. И пак казвам, коя игра... Питам да бягаш ли, бе? Гледате. Брато! Това като Соник. Много го фанеш. Копай диаманти. Все пак е син. Къде диамантите? Тук долу са, бягай зад тебе. Той беше илюминат, сигурен съм. Help me. Би го. Аре, бе. Брат, бия го! Те са двама! Пребиха ли? Трима!
Така. Някаква случайност аз оцелявам на едно сърце. Ама Искам прибили да ги? видя на кои игри Да. искам- Ами аре сега бягай оттам, излизай. И да ми дадеш Искам да някой видя на кои игри искат да гледат хора. Аз копам диаманти. Искам да Не бе, видя излизай дали... бе, сега ще влезе. О, някой ето, аз ще си взех убие. айтеми, аз си взех айтеми. Ами излизай, някой сега ще влезне и ще те убие. Ако искате проекта на WoW и на Diablo 3, Да, между другото ще има едни хора, дето ще снимат на World of Warcraft. аз И Аз аз. и един Синтат се казва. Ето ще ни отдадем към. Той само това играе. О, ето някакъв наш копа Ние диамант. снимаме няколко човека в този канал, няма само аз да снимам и... все пак е канал. Добре, излезна ли? Не, аз си вътре с... Еми, дай ми неща. За тебе съм. Дай ми бързо меча и тия глупости. Само това успях да си взема. Това е друг меч. Само това успях да взема. В тебе няма ли нещо друго? Между другото, Колко предлагам да направим следното. Да го направим? Не знам дали ще е така, но като съберем 500 долара, ще има толкова. Колко Предлагам гледания? 500 долара. Как 500 бе? 500 бе. Аз съм Ако- казал, аз бях казал ако изобщо някога съберем 10 000 А, то зеления, гледай го. Правим много яки такива неща. Еми, ако съберем 10 000 гледа. Ако съберем 10 000 сабскрайбера, подаряваме Razer Abyssal. На 3 хиляди. Бутат ни, яко. Яко ни бутат. Те ще ни убият, бе. Брат, някакъв ме трепе! Би го! Да, то му уби с един удар! Гати хака! Брат, то ме гъта с един удар! Ти от силата ме описа с удар. И така, нямам търпение ми стане Ето готова бандаж лига. го. Но аз имам айрон тука, Бе, фанете Ще за играем линия, ли? бе! Ще играем ли лига след клипът? Ще разберете, като качим клипа. Тук са То останали... зеление е на малко. Охо, тук са ми Пишете останали... коментар дали според вас ще играем лига след клипа. Брат, то лети! Който Бе, последен получава баничка по екон. баница по екон вземи. Това е много експресна услуга. Брат, тия нашите въобще не са развити и при диамантите. Нямат ни честове, ни нищо. Аз толкова диаманти бех взел, човек. Мале, то като първия пиш мина и си обра диамантените глупости. Мирай. Да, бегай, те тия си правят полшани. Нашите не са толкова добри и тази игра. Иначе повечето игри, като почваме да правим капани... Те никакви си правят, полшани си правят. Такива глупости. Някакъв тук фърля човек. Да, видях и аз му... Предполагам по-натам може да почнем да Да. стримваме, но тъй като стане началото, ще има само клипове в YouTube. Така, ще да си свърна нещата. Да, между другото, снимаме само на YouTube, не. Моля ви се, нямам YouTube аккаунт, снимайте VBOX, няма такива работи. Снимаме само единствено в YouTube. Сигурно. YouTube forever! То всеки започва от VBOX да има. Брат, ние сме червени, да се... Някакъв тук, фул тайм, Абе, той си... то за какво фърля тия глупости? Тя нашите червените... Тия Аз нашите може няма да ли да качвам и в направят моя... нещо Може да тук, бе? качвам клипове в моя аккаунт. В VBOX някои клипове, Ubigidon 93. Ако ви хареса, там ще ги качвам в моят аккаунт, в нашия канал Mega Mod Gaming. Там, че трябва да кажете, че... Брат, ние сме червени и сме долу всичките, човек. Сигурен ли си? Ми да, долу сме си всичките. Не вярвам ли? Тия нашите са си развити, гледай, то изкупа всички. Гледай, тук е пълно с... Абе, то само ми пречи, бе. На мене, не съм обърна нищо. То вземе Аз спане. съм проплеер с лука, брат. Ай, умирай. Тук има чест плейт един върху друг, бах си. Добре, няма, ето, то спана диаманта и той го вземе, човек. Абе, Аз нямам храна. Супер. как мина пред тебе, бе? То лаги, не мога да нацеля. Или на мен ми лаги.
Умирай. Диамантче. Умирай. Диамантче. Абе, брат, как копато толкова далече, бе? Бах си водите. Имаш ли храна в тебе, бе? Не. Един идва да ни избива. Сигурно ще прави на йоло. Умира. Аз си излизам от тази страна и като е някой. Идват някакъв син. Идват и зелени, ти кажа. Брат, от тази страна си ми бухат, ба. Нашите червените деца развити трябва да се бият. Брат, не мога ги насъди. Какво стоиш отгоре? Убих ги. Убих някакъв по-точно. Дай ми храна, човек. Много е спешно. Умирай. Умирай. То при даймантите има само един. Ей, хилп! Идвам! Бутат ме! А, не! Оживях. Споко. Той е с някакъв лемов. Мога, аз съм айран, бе. Ей, зелен! Ела, бе, мангал. Ето го натупчихме, бе. Долу при нашите диаманти има само един дет си ги обира, брат. И по-добре един да убира. Але зелен! И той е вип. Убихме го. Как ще Да, го? убили сте, да, дет той ме гони, нали? Не го убих. Ти вътре ли? Пак ни почват. Аз ще мисля да ходя да девкам само. Ах, никой няма храна, бе, ти лут ли си? Без банички. Брат, те ни пушват, аз беквам. Ние ще паднем. Ние падаме. Правни си си. Брат, паднахме. Как паднахме, бе? Гати кюровата работа. И сега какво? Се оказа, че нямам и пръчки. Просто чудесно. Как паднахме, бе? Няма ли кой да девка? Не сме паднали, още сме живи. Ти като умреш няма да се живи. Не е голяма работа. Да, бе. Мале! Тия са направили егати. Ти има. Няма да спредам. Довиждане, негри. Зелените ни взеха базата просто. Какво се очакваш? А как зелените? Гледай, зелените никой не ги е докосвал даже. Аз се чуда. Не, гонат ме. Добре, избягах. Нашите къде са, бе? Умирай, бе, негроид. Добре, ще умра. Паднахме. Аз умрях. За първи път падам на това. На първи път, да. За първи път падам. Да, аз какво казвам? Не знам. Смееш се. Това Това ще от клипа, не знам колко е дълъг, сигурно е... Айде пак се върнем на това място, дето почна. Мрази ме да видя. Няма смисъл. И... казахме ви, следващия клип ще е на... Ти що си кокошка, бе? Следващия клип нека бъде на League of Legends. Да, следващия ще е на Лига. Това беше от мен, от нас, GameSpy, Зеко, Дани и ще се чуем в другия клип. И другия, който разхожда домашните любимци. На баба си. Аре, довиждане. Довиждане.